За сега от септември почти няма ден пропуснат. От септември 22-а, дайте да го уточним това. Тогава изведнъж, не знам какво ми стана септември 22-а. Преди обикновено стримвах по 5 дена в седмицата. В смисъл, петък и събота не стримвах. Не знам какво ми стана септември 22-а, не се ебавам. Изведнъж спрях да си почивам. По принцип, винаги логиката ми е била, че петък и събота са ми слаби дни. И са слаби дни, защото хората излизат навънка. Обаче, нещо така стана, че няколко поредни съботи стримвах. И ми се стори много естествено, много такова натурално да стримвам. И след това стана лайк месец без да изпускам ден или изпуснах някакъв извънреден ден. И много ми хареса. И бях такова, чакай малко. Еври числата ми се дигат с около 1/5, приходите се дигат с около 1/5, гроута се дига с около 1/5 и мене ми е супер готино да го правя. Защо не съм го правил досега? И от тогава почивам само когато не мога да стримвам. Нямам скрупули към това да не мога да стримвам. Ако имам нещо за правене, го правя. Не се лишавам от нищо, но просто стримвам по минимум 310 дена в годината. Тая година 366. Е, не, това няма как да стане, защото очевидно ще взимам стриминг къща. Но 320 звучи reasonable. Сега не ме разбирайте погрешно. Е. Хората покрай мене са пошторели. В смисъл, не им е любимото нещо, че това мене никога ме няма. Нали, това е излишно да го казваме. Моя график тежи на близките ми. Не се заблуждавайте, че не е така. Графика ми не е лек за близките ми хора.